Здравейте, колеги! Поднасям на вашето внимание бутиковия си галабарник, който реших да продам. Става въпрос за галабарник, който е направен с много мерак и средства. Направен е така, че хем да е естетически красив, същевременно с това е максимално функционален и удобен за птиците, които гледаме. Както се вижда, направен е изцяло от дърво. Пода също така има дървен под, който е облицован с ламарина и върху ламарината има поставени скари за под, които така добре познаваме. Ето тук може да видите, от двете страни има сензори за движение сложени, които така и не съм използвал. Те са с аларма. Това, което посочвам в момента, цялото се отваря. Това е място, откъдето птиците могат да влизат и да излизат. Куките, които виждате от предните страни, са направени за поставяне на прозрачен винил за зимата. Винила също е наличен в идеално състояние. Ето виждате задната страна. Всичко е маслирано и лакирано, съставено умишлено, за да е максимално красиво. Ето как е и задната страна. Сега влизаме вътре. Така. Ето тук може да видите кацалата, които са направени с обков. Това са кацалата за гълъбите. Ето тук е едно надлъжно кацало. За каква красота става на въпрос. Така, тези кацала надлъжните са с скави също така. За максимална хигиена. Тук от слънцето не мога да заснимам много добре. Ето виждате, пода е с скави. Има едно-две кусурчета на едно-две места. Ето това е, нали, което мога да покажа като някакъв дефект, който се е получил. Тук имаме една прекрасна хранилка за гълъби, поилка и нагревател за зимата. Вратата е с двойна вътрешна и външна ламперия. Отново с обков. Ето сега показвам под покривното пространство. Съответно е едно от любимите места, където кацат гълъбите и отвътре и отвънка. А тук можете да видите и 4 развъдни бокса. Даже 5 бих казал, защото пространство отгоре също е място, където птиците използват. Така. Цената на цялото съоръжение е 2300 лева, като се продава с цялото оборудване, с винилите, които са изключително скъпи, с боксовете, мрежата, да кажа също така, че е с двойна мрежа. Отвътре има по-малка рабица, а отвънка е с подцинкована мрежа, която е изключително дебела, тъй като съм в район, където има белки, невестулки, змии и така нататък, е да е максимално сигурно всичко и удобно за нашите любимци. Също така, галабарника би могъл да бъде пренесен, вземането единствено и само от място, може да бъде пренесен с малка платформа, не голяма. Сега ще ви покажа и боксовете. Ето как се отварят. И двете страници могат да бъдат отворени. Така. Тук разделение, което може да бъде отворено на магните. Също така, тук е с кука, която... Само секунда. Така. Която във всеки един момент може да бъде вдигната и да стане едно цяло помещение. Долу се вижда, че е на скави, а също така пода се издърпва
и се почиства. Това е, което мога да ви покажа за в момента. Помещението може да бъде изцяло изолирано от външните атмосферни условия чрез винилите, които се слагат и на трите страници на гълъбарника. Ето виждате, навънка се виждат и щастливите любимци. За повече информация ще оставя телефонен номер, на който да може да се свържете с мен. Желая ви всичко най-добро и повече радост в хобито. Благодаря ви.